Nous sommes les persécutés de tous les temps et de toutes les guerres. Toujours nous fûmes exploités par les tyrans et Здравейте, приятели! Вие сте с поредния епизод на нашия подкаст "През очите на анархизма" и неговия епизод, който още няма заглавие, защото събитията ни изпреварват и се налага да коментираме без да успеем да подготвим заглавието на епизода. Искаме да коментираме две събития. Първото е смъртта на Явор Георгиев. Във Варна беше, ако не се лъжа, нали? Да. Ай, разкажи направо, ти по-добре си запознат. Кажи какво стана там. Значи това, което се случи, видяхме по медиите как се пренебрегва смъртта на едно младо момче, пребито и душено от полицаи, като в последствие, след като роднините му излизат да протестират срещу това полицейско насилие, което бе снимано на камерите в околността. Кои камери, кой го снима? Снимаха го в камерите на един магазин. Всъщност полицаите го бяха хванали пред входа това момче. Също имаше, доколкото помня, и една линейка, странично един човек от линейката. Въпросът е, че след като се видяха тези кадри, до някаква степен се стана с момчето? Момчето умря. В смисъл... Тоест полицаите го хванаха и той умря. Още там на място. На място виждаше се как то почна да се съпротивлява едва след като го бяха повалили на земята и се опитваше всъщност да си поеме въздух, защото те бяха наскочили върху него и един от полицаите се вижда на камерите как се опитва да го хване през гушата, да го души. Тези въпросни кадри бяха споменати в медиите, но в крайна сметка цялата история се измени по такъв начин, че да кажа, че той си го е заслужил, защото се ушки приемало наркотици и имал досие, криминално досие. Което значи, че всеки, който е неадекватен според логиката на медиите, защото примерно е пинал една ракийка и излезнал да си върши своята работа, значи, щом е неадекватен, могат да го фанат и да го пребият най-спокойно, защото не им харесва. Това е признак на варварство. Това не е нещо, което може да се нарече закон. Всъщност цялата история после излезна, че в последствие се чу от майка му, че това момче всъщност е подало сигнал за помощ. Така и не се разбра защо е подал сигнал за помощ, но първоначално се обадил се на майка си и майка му описа, че е бил в притеснено състояние, но от медиите реално се пренебрегна в крайна сметка. Спомена се, но искат да го прескочат. Ако го приемем така, значи момчето е било в неадекватно състояние, обадило се на спешна помощ и когато му е дошла въпросната помощ, те всъщност са го ликвидирали. Виж, за мен няма голямо значение точно какви са обстоятелствата. Дали е бил взел наркотици, дали е оказал съпротива, ако щеш, това не е много важно. Полицията като инструмент, тя трябва да служи на властта, поне, нали, те така твърдят, да умиротворява обществото. Значи, ако просто избива когото намери за добре, ако го убива, нали, явно това не е умиротворяване на обществото. В смисъл, те разполагат с всички възможни средства, които са си поискали, общо взето, да принуждават хората на сила да им се подчиняват. Съответно, по никакъв начин не са оправдани тия хора накрая да приключват в моргата. Това е положението. Ако, нали, беше някаква ситуация, в която да се стрелят един друг, вече ще да е друг. Ама така или ще са няколко полицая срещу сам човек. Нямат право да го прибият до смърт. Никакво значение няма какво е друсал, дали е имал нужда от помощ, дали е бил сърдит, агресивен и така нататък. И това, мисля, че това е нещо, което трябва да се взема от нашите слушатели. Автентичният характер на полицията е репресивен, потиснически и унищожителен. Това, че някакви полицаи там са свестни хора, е съвсем отделен въпрос. И в такива случаи, когато полицията стъпи на криво и някой пострада неоправдано,
и медиите започнат да ги защитават през такива оправдания, нали, че тук е наркотици, пък не знам с какво пък той е бил престъпник, това само показва, че и прикриват автентичния им характер. Ние като анархисти всъщност може да кажем, че за въпроса за право нищо няма гарантирано право. Това полицията да съществува няма право само по себе си. В смисъл, че ние не може да го приемаме. Не може да приемаме фигура, която налага власт, която всъщност не е възприета от народа. Законите, които се пишат, не се пишат за полза на народа. Законодателите изобщо нямат интерес, първото, което е да правят закони в помощ на народа. Те искат да ги използват като мерки за контрол и печалба по какъвто начин могат. Чрез дупки в закона всъщност се достига и прескачане на правомощията и евентуално, нали, се говори за така наречена корупция. Обаче то всъщност често тази така наречена корупция, тя не е нещо извън системата. Тя е всъщност част от изградения ред, като е просто вид използване на извънзаконните дейности от самата власт, за да може да си прикрият през сами те престъпленията. Според моите наблюдения, всички, които участват в такива институции, там се оформя така вътрешно институционална култура и те започват един друг да се навиват, как, нали, хората тях не ги разбират колко им е труден занаята, колко тежко живеят, колко ниско платени са. И където така сега някой пострадал, те момчетата не са били виновни, че гадният наркоман, нали, се е надрусал с наркотиците. И едва ли не трябва така да не им се търси отговорност, защото всяко направят момчетата. Типично бандитски морал е, нали, вътре в бандите няма банда, които да си мислят, че те са лоши. Те винаги са добрите, нещастните, пострадалите. Общо взето, както израелската държава, нали, и нейните граждани, винаги са жертвите. И всички там палестинци, иранци, хути, ливанци, всички наоколо всъщност ги мразят, искат да им направят нещо лошо и когато те примерно убият някой на 2000 км с ракета, то е просто самозащита. Същото е с полицията, нали, ако щеш с всяка бандитска структура. Нали, там хората един друг се убеждават взаимно, че те горките просто са пострадали, нещастни и нямат друг избор. А в тази случка кой вика полицията и защо? Самото момче е викнало полицията. Майка му казва, че нещо по гласа, защото момчето се е обадило първо на нея, доколкото разбрах. Може да съм грешка, но първо се е обадило на нея и тя е разбрала, че всъщност му е лошо нещо, но не е разбрала защо точно му е лошо. После от медиите се спомена, че то се опитало да повика спешна помощ. Тоест той вика полицията, но е възможно по погрешка да вика Да, в полицията. смисъл той е явно набрало 112 и те са му пратили патрулки и явно и линейка са пратили с това. Ние не знаем, нямаме достъп до... Право да го прибере. После, като минат патрулките, линейката да го прибере. Ужас. Ние нямаме и достъп до разговора. Да видим как е преминал разговора от момчето с диспетчера на 112. И Златко, това ли ти е известно само за реакциите в социалните мрежи? Няма никакъв отглас по-сериозен на събитието, така е? Имаше някакви протести, ако не се лъжа, там на място във Варна. От роднините му. Но аз, понеже ние се пак, нали, не водим новинарски канал, мисля, че няма смисъл да дълбаем повече. Въпросът беше да си кажем позицията. Мисля, че тя стана горе. За мен просто интересно... Защото за първи път чу сигурно за този случай. Не за първи път. Въпросът е има ли реакция от страна на хората. На мен не ми хареса в социалните медии, в коментари, примерно в YouTube коментарите, колко души всъщност тръгват да защитават полицията. Те не могат да се видят, че в бъдеще е възможно и те да станат жертви на подобно полицейско насилие. Хората не могат да разберат, изглежда е, че ролята на тия хора в обществото реално е да пази статуквото такова, каквото е. Тоест да пази богатите от бедните, общо взето. И някак си, това е друг разговор, който имахме с те. Ако ти се чувстваш беден и осъзнаеш тая роля, нали, тогава сигурно си даваш сметка, че те всъщност са ти класов враг, защото полицията като институция, тя стои
там, за да останеш ти беден. Обаче, когато не си даваш сметка, че си беден, когато си мислиш, че си богат, имаш някаква собственост, тук имаш дворче, имаш си оградка, имаш си къщица, нали? И някакви гадни, бедни мизерници искат да ти вземат, тогава изглежда, че полицията е на твоя страна, човек. Защото ти си имал, нали, там 10 квадрата къща и 15 квадрата двор, нали, и циганите от захарна фабрика, нали, не могат да влизат вътре, защото полицията те пази. И тогава става родната полиция ни пази и, нали, затова хората така реагират, нали, в подкрепа на институцията, защото си мислят, че ако няма институцията, циганите ще дойдат, ще им вземат тяхното. Нали, това е друга тема, какво биха направили циганите, защото те наистина няма и да дойде на ума сигурно да отидат да вземат на Делян Пеевски имотите. Там има вече частна охранителна полиция, нали? Но за това реагират хората така. Примерно разрастващата се капиталистическа класа, независимо колко дребна е, тя иска да се възползва от държавния инструмент за репресия по какъвто начин може всъщност да се изкачи. Те имат амбиции за растеж и всеки, който се пречи на този растеж, виждат сами по своя си интерес, класов интерес, го виждат за справедливо да го смачкат този човек. Ти остай капиталистическата класа. Аз имах предвид обикновените работници, които си мислят, че, нали, и те имат амбиции за растеж. И те ще станат утре богати. И те си имат нещо, което са зъби и ноти са издрапали за него. Това от културата вече идва, нали, както са амбициите за дребната буржуазия. Всеки иска да е богат, всеки иска да става богаташ. Това се влива от културата. Тя е просто перверзна. Вижда се в всекидневието по филмите какви неща дават. Са едни луксозни сцени, че хората, които живеят в апартаменти и въобще са в социално слаби положения, да искат и те малко от това. Тя не ги интересува устойчивост, искат лукс хората, защото това се промотира. Според мен идва от липсата на образование. Те не правят сметка всъщност как трябва да е структурирано обществото, че на всеки да му е угодно. Известно ли ви, има ли някакво разследване по въпроса там, поне формално? Сигурно има, значи той има убит човек, сигурно има формално разследване. И разбира се, накрая всички ще излязат невинни. Той умрял от само себе си. Паднал на ножа, наръгал се и така 10 пъти. Нали, смисъл, тия са играни много пъти. Не, той извода беше от това, че е стигнал до свръхдоза от комбинация от наркотици. И беше нещо смешно, беше нещо от сорта канабис, кокаин и алкохол. В тази посока искам да спомена, че всъщност тази борба срещу наркотиците, която се пробутва, и то много яко се вливат пари в това, имат цели институции, които се водят срещу това. Това е внесена държавна политика от САЩ и държавите по света в ООН, които са влезли в едно споразумение, като целта на това е не да се пази здравето на обществото, а да има глобална икономическа система за нарочно създадено престъпление, чрез което да могат да извършват репресии с претекста, че пазят хората от наркотиците. Наркотиците не убиват толкова хора, колкото полицията и войските. Следващото е войната на Израел срещу Иран е последното. Материално не са спрели да воюват. И което трябва да се каже е, че въпреки че те за мен си имат основания, в смисъл наистина живеят под заплаха и наистина е трудно в тази ситуация да държиш някаква адекватна позиция. Начинът, по който тая държава действа, те не че другите държави са много добри, но тяхната е вероятно най-отвратителната държава на света в момента. Примерно палестинците, те просто не ги признават за пълноправни граждани, съответно паразитират върху тях. Начинът, по който тая държава се държи, става все по-ужасен и все по-зревоопасен, ако щете, в световен мащаб. Реално е най-голямата база на щатите в Близкия изток, може би и в целия свят, защото Израел реално действа като военна база на САЩ. И изглежда, че пътя към
условно казано Третата световна война, защото ние не знаем точно как ще изглежда, нали, войната между тях и между Китай най-вече. Та не знам дали ще отговаря за критериите за Трета световна война, но пътя към тази конфронтация минава през Израел и през техните действия в Близкия изток. Няма оправдание, аз просто това е, което искам да кажа едното. Няма оправдание за начина, по който те провокират към война. И другото, което искам да кажа е, че при положение, че нещата стават все по-сериозни и все по-сериозни, със сигурност ще стигнат до тук. Няма оправдание за никой от нас, който се включи в това голямо убийство. В смисъл, както и да тръгне ситуацията, дори някой да нападне българската държава и така нататък, подчиняването ни на българската армия, европейската армия, която и да е армия, в която ние се подчиняваме на ръководството на някакви там генерали далеч от нас, които ни отговарят пред нас, няма никакво морално оправдание. Това е, което аз исках да кажа по темата, ако някой има да коментира нещо, да заповяда. За войната в Израел и Иран, която се провежда в момента, и ескалацията, която идва с намесата на САЩ, честно казано не виждам какво може да се прави по въпроса, освен да се чака резултат, да се види до какъв извод ще се стигне това. Ако ще има ядрена война, ние няма какво да направим по въпроса. Айде, нека да ни пуснат бомбите и да се свърши с въпроса. Но мисля, че най-вероятно ще се стигне пак до някакъв извод, който да е изгоден за всички буржуазни държави, които са участни в конфликта, като, нали, има явно и някакви икономически мотиви да правят тези странни происшествия. Примерно като Тръмп изказа, че искал да налага мир чрез сила, а после тръгна буквално няма и дни след това да иска преговори от Иран за прекратяване на огъня. Двуличният характер на Тръмп всъщност показва, че той казва едно, а прави друго. Действията му противоречат това, което той казва. И отговорът всъщност от Иран е също адекватно объркващ. Иранските генерали в тази нощ, в която измина, видяхме как преминаха от това да се противопоставят на офертата за преговори, да приемат офертата за преговори при положение, че Израел спират огъня и в крайна сметка сутринта пак да пращат ракети. Всички тези действия в момента според мен се водят нарочно, за да може едната страна да преебе другата чрез точно такива объркващи тактики. Целта въобще не е преговори. Всяка страна, която е навлизала в война с Израел, знае колко лъжливи всъщност са тези преговори за мир. И условията, които се дават, че въобще изобщо не са благоприятни за националната буржуазия, която е във война с тази пионка на САЩ. Той не е само Израел. Всички международни, според цялото международно право, лежи на принципа, че държавите го, защото в момента отговаря на интересите им. На тях им е по-добре, когато така нареченото международно право се спазва, световната икономика върви, нали, и вътрешно самата държава и нейните интереси са такива. В случая, примерно Русия, когато наруши брутално международното право с атаката в Украйна, беше просто, че руската икономика не вървеше и те нямаха такъв интерес да продължат по този начин нещата. В момента изглежда, че като цяло, нали, интересите на различните фракции в различните държави отиват все по-далеч от това да има мир и спокойствие. И аз затова мисля, че няма смисъл да се опитваме да анализираме, нали, точно всяка конкретна ситуация между Иран и Израел, дали ще се разберат нещо, няма да се разберат. Просто казвам, че дипломацията е фарс. Да, но той винаги е бил. Тенденцията обаче е ясна и тя е към засилване на конфликтите в световен мащаб. Днеска, ако се разберат нещо с Иран, утре ще започнат примерно в Пакистан нещо с Индия. И там пак, нали, единия блок ще се нарежда за едната страна, другия за другата. И може би всеки от нас трябва да се направи сметка неговото място къде е в един свят, в който всички воюват.